има такива митрополити в Македонската църква, които са така откровено антибългарски настроени. Същото бих казал и за митрополита на Битоля, който беше казал да вземаме костите на загиналите български войници и ги носим в България, при положение, че част от тези войници са от самата Македония. Нали, няма да коментираме, т.е. можем да коментираме, но аз мисля, че това просто глупост е това, което казва негово високопреосвещенство Тимотей, а не това, което е казано в устава на Българската църква, тъй като тя наистина е наследник на българската екзархия и съответно и на Охридската архиепископия. Нека да припомним, че преди да се създаде Българската екзархия, през 1870 година има идеи да се възстанови Охридската архиепископия. И те са изказани даже и от Иларион Макариополски, който е от Елена Търновска. Тоест, нали, това не е само на локални свещеници и активни хора от Вардарска Македония, но от цялата българска територия. И когато това се оказва, че е невъзможно, както и друго решение, се стига до този компромис да има екзарх. Но този екзарх знаем, че отговаря и за епархиите в Македония. Така че Охридската екзархията е наследник на Охридската архиепископия, съответно и Българската православна патриаршия е наследник на екзархията, съответно на Охридската архиепископия. Така че не е глупост. Нали? Това просто не подобава на един така свещенослужител от висок ранг да говори откровени неистини. Това е абсолютно произволно и невярно твърдение. Нека да обърнат внимание нашите приятели и събратя и сестри в Северна Македония, че не се казва никъде македонски, даже изрично се изключва. Кои са македонци тогава? Ами разбира се, това са епархиите на самата патриаршия, т.е. на територията на Гърция. Така че по-скоро не само, че не се признава, ами се отрича, че има такава национална принадлежност. Спекулативно е това твърдение и аз не мисля, че то отговаря на истината. Също не се казва и архиепископия, което също е странно. Просто този първоначален възторг, нали, включително от премиера Ковачевски, ето признаха, нека се замислим какво точно признава Вселенския патриарх и какво всъщност какви ограничения налага на самата македонска църква с това решение. Нещата са в една много сериозна неяснота и тя е съвсем съзнателно прокарвана. Може би с течение на времето да бъдат наместени някакви пластове, но виждаме, че в момента това дава възможност за всякакви тълкования, включително на сръбската църква да благоволи в кавички да приеме обратно Охридската църква като своя автономна единица. Нали, може би като една митрополия. То просто това понижава наистина статута на църквата. Македонската църква е достойна църква. Има достойни хора в нея. Аз познавам и митрополити, и монаси, и монахини. Става дума и за вярващ народ. Нали? В никакъв случай тези хора не заслужават подобно отношение. Подобни шикалкавения, подобни така празни декларации. Затова си мисля, че трябва да се свика. Кога ще стане това, нямам никаква представа, но един всеправославен събор, който да реши статута на Македонската православна църква като автокефална църква и това мисля, че двигателя на подобни преговори би трябвало да бъде Българската патриаршия. Ами архиепископ Стефан, аз имам от него така доста положителни впечатления, включително съм присъствал за укупойна молитва за падналите български войници на гробището в Ново село Струмишко и знам, че той е един човек, който е добронамерен към България. Може би се налага да върши някаква дипломация. Все пак той е наричан по-главар, което пак е в сръбски манер, между другото. Но по-скоро ми се струва, че архиепископ Стефан трябва да дойде в София, за да служи с дядо Неофит. Нали? И старшинството, и по чест, и т.н. според мен предполагат по-скоро подобно действие. Дядо Неофит при това, доколкото знам, има така и проблеми с здравословното си състояние в момента. Нали? Дай Боже да оздравее в най-близко бъдеще, но дори и този по-скоро жеста трябва да бъде от страна на Охридската църква, а не на Българската патриаршия. Но това пак за това нещо да се реши, трябва да има диалог. Диалог, добронамереност, братство между двете църкви. А в това отношение негово светейшество патриарх Неофит много пъти е давал така знаци, че има изключително положително отношение към нашите събратя в Македония. И към църквата, разбира се, на първо място.